Здравейте, приятели! Още 4-5 къпани, 8 нервни кризи и е Великден. Миенето на прозорците мога да отложа за до година, но великденската декорация не. За тази вхола използвах подноси ваза от Кик, сопа от двора на комшиите и фошименто яйца от Сенсей. Подобни може да намерите абсолютно навсякъде във всякакви разцветки. Добавих още тия сладки зайци и стилна свеж, която за съжаление мирише на конски обор. Декорацията в кухнята е сходна, само дето яйцата са повечко, но кокошката в цялата къща все пак си остава една. Ако ви интересува, купила съм ги от Пепко. За всеки сезон правя и венец за входната ни врата, кича винаги ще е в душичката ми, но този път заложих на минималистичен дизайн, ползвах клони от бреза, яйца, пирушини, чимшир и пандела от рафия. Показала съм ви стъпка по стъпка великата ми технология, трябва се чувствате привилегировани, защото по принцип зато и пари взимам. Вече нямам търпение за козунаците, защото това лято, ако ходя на море, ще е на Бирингово, че покрай моршевите да се чувствам слаба.